топка. Вие обичате ли топките? Да! Ще задавам въпросчета и ще отговаря само този, който хване топчето. И другите ще мълчат. Няма да подсказвам. Разбрахте ли? Да! Готови ли сте за първата загадка? Да! Ето с този джоб са ми лесните и втори са ми трудните. Обаче аз съм Пипи и обичам лесните работи. Затова ще изважда лесна загадка. Ето бъркам, бъркам, бъркам. Хъп! Ето и първата загадка. Я да я виждам. Да, от лесните. Тези плодове си мислят, че са много хитри. Ама ще я видим тая работа. И са разбъркали названията си. Е, мисля, за какво друго може да се разбъркали? Подредете буквите и ще назовете плочетата. Деца, вие виждате ли, къде са тези плочета? Не. Еми на екрана! Майстор Колик, спусни и тези плочета. Ето сега първото плоче. Я да видим, ти можеш да го откриеш.